Вината и просекото на Весковадо са произведени по специална венецианска винена традиция, налагайки своята идентичност. С определен вкус, интензивен и пълноценен, на които Весковадо е отдал и посветил голяма част от усилията си със страст и сила, наследена от вековете посредите на една история, която има своите корени в провинция Венето. Весковадо. Хилядолетна култура в една бутилка. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Добър вечер, уважаеми зрители! Започва предаването на Чаша вино. Аз съм Десислава Танасова. Само дни ни делят от важния 14 ноември. Един вод, който ще определи бъдещето на цялата нация. При мен е един господин, който е познат и не се нуждае от представяне. Бил е в политическия живот години наред. В политическия живот на Благоевградска област. Бил училищен директор, бил областен управител. Изключително приятно ми е да приветствам Валери Смиленов, който е мой гост. Добър вечер и добре дошъл. И за мен е удоволствие. Здраве за добрите срещи и за всичко, което ни предстои от тук насетне. Най-ценните неща, това са здравето и приятелството. Така е. Другото всичко е сезонно. Господин Смиленов се включва в надпреварата като член на Изправи се БГ, ние идваме. Една от новите, ако може така да наречем, новите партии, които така се родиха, породиха вниманието ни и се родиха в напрежението от протестите. Една от протестните партии, както обичаме да казваме ние журналистите. Какво ви провокира да дадете част от себе си именно в тази платформа? Благодаря за въпроса. Наистина аз бях на път завинаги да спра с политиката. Уверих се каква нечестна игра е. Не говоря за схеми, за правила, за морал няма да говоря в политиката, защото аз целия ми съзнателен живот съм го живял честно и почтено. И работих честно и почтено за една партия, в която само там съм членувал, ГЕРБ. И кое ме накара да бъда, потърсиха ме, нали сега да не прозвучи като търсената мома, че съм много търсен, защото някой ще каже, той е много търсен. Направих си ретроспекция на моето политическо битие, житие и реших да участвам при госпожа Манолова, защото аз обичам хората, които са биткаджи, хората с характер. И най-вече, както в ГЕРБ винаги съм казвал, исках да демонстрираме надмощие и компетентност. Госпожа Манолова е жена компетентна, жена с характер. И когато ме потърсиха, не се замислих много и приех, защото все пак, когато си на трансферния пазар, ти избираш своя отбор. Хубаво е, когато имате възможност и за избор. Да, хубаво. Сега обаче се противопоставяте с една от така големите партии. Вие сте нейн член не малко време. Какво е всъщност разликата между двете платформи, между двете партии, между програмата на политическа партия ГЕРБ и програмата на коалиция Изправи се БГ, ние идваме? Ви знаете ли, аз вече участвам в няколко кампании. Това, което не виждам в нито една кампания да бъде водещо, няма съревноваване на идеи. Да, това наблюдавахме и в предишните предизборни кампании. Абсолютно. Някакси протичаха вяло, много без вяло, дебат, много... без политически диалог между Абсолютно. Всички претенденти. И не само в президентската надпревара сега, същото наблюдавахме и в избора за парламент. Абсолютно. На какво се дължи това? Винаги Къде съм се търсил, загуби тази нишка? Винаги съм търсил да има... Ами знаете ли, не знам защо се е настанил и битува този страх сред кандидат-политиците. Аз пак казах, честно и почтено съм изживял и тега ще ги изживявам. Неудобен бях, защото никога, като областен управител, не узаконих едно беззаконие. Няма от какво се срамувам. Наистина, областният трябваше да санкционира незаконосъобразност, а не да узаконява незаконосъобразност. Аз не си позволих това нещо и го казвам открито в нашата партия, защо напуснах. Защото... Тогава ли станахте неудобен? Еми, кога станах неудобен? Просто областна администрация, Благоевградска област е една изключително тежка област. Тук има доста приоритети и аз затова казах сега се включвам в това състезание, което няма да е състезание.
защото виждам по какъв начин се провежда. Очаквах да има състезание, да има дебат, да видим кои са приоритетите, защото аз приоритетите във всяка една община ги открих. Работих да приоритизирам всяка една община какво да бъде нейното бъдеще за по-доброто на хората. А когато има една дългосрочна стратегия, защото има и по-краткосрочни, има и дългосрочни стратегии. В нашата област, само да погледнем, ние имаме 14 планини. Ние имаме смесено население със своите предимства в тютюнопроизводството, което първо това ликвидираха. За тези региони съм мислил какво да бъде техното битие и житие след това. Сега пак, когато обикаляме и когато аз ето идвам, търся състезанието да срещнем и да говорим за определени приоритети, виждам обезлюдени села. Дори... Но какво се дължи? Къде сбъркаха предишните управляващи? Въобще защо се породи тази безикономика в този регион? Защото ние в момента нямаме икономика. Нямаме. Нищо не се строи, нищо, в нищо не се инвестира, дори не сме вече апетитна хапка. Въпреки така доброто ни местоположение, намираме се доста благоприятно, близо до границата, близо до столицата. Кое ни пречи? Какво не можаха да направят наистина бившите управляващи? Пречат ни управляващите, които не са визионери. Трябва да имаш визия, трябва да имаш стратегия. И аз съм за мен няма значение кой ще бъде кмет, кой ще бъде областен управител или кой си началник. Важно е да посрещнем спокойно утрешния ден, да ходим спокойно на работа. А ние какво стана в нашия район? Ние нямаме заетост. Ние нямаме инвестиционни намерения. Те се раждат само преди избори, сега обикаляме той какво направил. Това за мен не е политика. Ето един Благоевград, един университетски град, един младежки град. Вижте докъде, до какво положение сме стигнали. Не, той произвежда кадри, въпрос е, че те не се задържат. Няма какво да ги задържи наистина на територията на областта. Няма мотивация. Ето сега в този район, Сатовча, вчера съм бил, Гърмен, Якоруда, Белица, ми хората са в чужбина. Празни къщи. Те нямат поминък. Когато говорихме за една дългосрочна стратегия, с една, нали, да направим този преход, сега говорим тези дни само за здравоопазване. Не трябва панически решения. Не трябва задължаване, а трябва убеждаване. И когато ние ги убедихме тези хора какво трябва да се направи в тази община, трябваше да приоритизираме в тези 14 общини къде, какво да бъде приоритет. И затова сега се учудвам, когато само обикаляме като подвижни храсти из тези села и градове и какво представяме пред хората. Какво ви казват хората? Какво срещате най-често като проблем, освен нали, безработицата? Отвратени са от всичко. Отвратени са. Значи хората, които честно и пощено са си живявали дните, са отвратени. Не вярват на никой. Те искат да чуят, обаче просто не вярват. Дори и сега за някаква активност, аз очаквах да има някаква активност, абсолютна демотивация на всички нива. Ние също имаме такава информация и сигнали от малките населени места, че възрастните хора, както и хората, които са по-отдалечени от големите градове, се притесняват от машинното гласуване. Притеснение има, да. И това го споделят, че казва, ние се страхуваме. Отделно от сега тази ситуация, която пандемичната, те се страхуват и самата операция, която да се извърши с машинното гласуване. Да оставим политиците, които сега на велики партии, аз не мога да нареча велики партии, защото никой от тези партии не е работил за цялото на българския народ. Всеки е работил за собственото парче. И сега само това слушаме. Как ще се манипулира, как ще се обработи, как Костинбродската афера или какво си. Аз съм бил точно тогава областен управител и знам ги тези неща. Наистина има такива моменти. Да бъдем честни, има ги такива моменти. Добре, гледаме, винаги да. Ще има винаги. Някакви сигнали и нарушения без значение. Винаги има. Е, сега говорим за корпоративен вод, за платено. Обикалям областта, нали, да не назовавам имена в кои общини. Пак си има плащане. Пак си има дилъри, които върват. Пак правят се невероятни усилия да се ограничи това нещо. Но това ли е начина? И народът се научи само където е платено. Затова казах, видяхме и ниската избирателна активност. Абсолютно, те не искат идеи. Те не искат да седнем и да дебатираме, да кажем, да, ето в община Сандански какво трябва да бъде приоритет? В община Петрич какво трябва да бъде приоритет? Мъчим се на тези срещи, когато отидеме да направим една среща, защото основното при нас по хоризонтала и вертикална дистанцията е непроделима. И сега това желание, аз някой път казвам, желанието да имаш това, което нямаш, ти пречи да ползваш това, което имаш. Какъв е проблема, както казвам, по хоризонтала и вертикала да работим за цялото на тази община?
да определим приоритетите. Ето сега в тази тежка пандемична обстановка ние не можем да се обединим. Ние ставаме все по-разединени. И аз винаги казвам, за мен тези кризи, икономическа, политическа, за мен най-тежката криза е духовната. Да, а ние изпаднахме наистина в такава и тя се наблюдава все по-често и при все по-голям процент от населението. И затова хората не вярват, Деси. Затова не вярват. Аз опитвам се да ги убеждавам, защото наистина гледал съм за мене това, което аз като добрия майстор, не да си крия занаята, гледам да го предам. Както беше в областта тук, можеше да бъдем с Атол център. Можеше да имам, имаше тук инвестиционни намерения, които. Но когато играе корупционната схема, когато идва предварително при мене като кмет и се спазарва процентно съотношение при областен, само да не говоря сега в областта колко такива сделки има, колко такива... От които обаче страда единствено и само обикновения страда, граждани. Защото когато пак казвам по вертикал и хоризонтала седнат, идвате вие като кмет на Симитли, на Сандански и на Петрич, определяме, работиме за цялото, ще се случват нещата. Защото има много неща. Още в началото на разговора започнахме да погледнем 14-те планини. Ние сме най-високо планинската, най-пожароопасната. Ние сме най-водоснабената област. Това е Струма и Места. Имаме изключителни богатства и ресурси, разбира се. Това безпризорно дълбаене. Това колко 12 баластериери имаше. Няма правила. Горите по същия начин същото беше и с изсичането на горите. Сега се опитваме да ги залесим. Много ресурси може би пропиляваме и така силно се надяваме всички ние, че бъдещето ни е в ръцете на разумните хора и точно 14 ноември ще е датата, аз нямам такова огромно желание. Аз участвам в, исках да имам състезание, да участвам в дебати. Както и би трябвало да изглеждат едни политически избори. Не се реализира. Надявам се най-после да има експертното начало. Защото ние се нуждаем от специалисти. България така или иначе от сега нататък ще се управлява коалиционно. Трябва да стига да загърбиме това. Този е такъв, този е такъв. Знам и сега след него предаване ще кажат, кой го, стави го този, бе, той е такъв. Нека аз ето да... Вие бяхте готови на компромиси в предишното правителство, нямахте противоречия, бяхте готови в името на благото на народа да се съгласите с много неща. Променихте част от платформата си, дори от всичко, което беше заложено вътре да претърпи някаква промяна. Защо обаче другите политически играчи се запънаха? Не позволиха този диалог да се случи, да се осъществи. И аз това се учудих. Защото, ето сега да вземем и местната власт. Печелят се избори. Винаги казвам, така е и другата и държавата. Фактора, обославящ успеха на държавата, на общината, това е екип. Когато се направи екип, знаещи, можещи, специалисти. Но не да ги разглеждаме само по политическо досие, нали? Така, да бъдат наистина експерти. И в този момент аз много очаквах да се направи кабинет. Да, наистина направихме отстъпки. И да вземем по всички секторни политики. Да вземем, защото все пак ние работим. Ето аз съм в образователната сфера и в социалната работа. Това са мои приоритети. Искам там, нали, ясно и компетентно да звуча, за да могат да се случат нещата. Искам се занимавам с това, което разбирам. А не това, което е най-нормалното нещо, разбира се. И тогава, когато очаквах, че всеки трябва да направи отстъпки, защото когато нямаш това болшинство, ти имаш своите приоритети. Да, седаме и разговаряме. Това са приоритетите. И ние, за да ги реализираме, ние трябва да имаме хората. Всичко опира до хората. Защото хората не ги интересува кой ще управлява. Те ги интересува да видят по-доброто утре. Но нали не всички ние хората избираме и тези управляващи? Избираме, ето и сега, защото знаете ли, при нас българите вече си правят този анализ и сега, когато обикалям, казват, няма да гласуваме много хора. Може би това е голямата ни грешка. И това установих, че българи намисли на другия ден след изборите. Или мисли емоционално. Емоционално. Ние мислиме глобално. Сега говорим за приоритети, говорим за стратегии, но си действаме локално. Да. Абсолютно локално. Аз не знам, няма какво да ни обедини и много пъти го казвам, не мога да се обединиме. Не може, когато има такъв процент богати и други 80% бедни, как да се обединиме? Това може би е залегнало още така в много далечен исторически план. Имаме този менталитет и го носим със себе си дълго време и не знам дали ще се отървем скоро. Да поговорим малко за ситуацията, в която се намираме, изключително сложна и освен в политическа криза, ние сме в здравна криза, в икономическа криза, в образователна криза. Още кризата присъства навсякъде във всички сектори. Образованието засегна все повече ежедневието ни. Виждаме, искат сертификати, искат тестове. Министерството здравното с образователното не кореспондират с родителите. Получават се едни такива конфликти навсякъде, във всеки един сектор.
с определените хора, които са засегнати. Ето сега в образованието, вие като човек, който толкова дълги години сте били в... 32 години. Да, директор на училище. 25 години. В образователния сектор. Къде се пропука всичко това? Къде се пропука доверието между учител и родител, между учител и ученик, между родител и ученик, ако щете? Да, наистина, в този момент, когато сега ние пуснем в ефир и слушаме вашите, гледаме предавания, това се установява, тази непреодолима дистанция, това недоверие. И затова не трябва да се взимат панически решения. Трябва да има обмислено. И затова в началото казвах, че не трябва да ни задължават, а да ни убеждават. Когато се пропусна това, убеждението, ето сега гледам, кой ще прави тестовете? Учителите ли? Ето това кажете колко и вие, ефективно, вашето мнение, колко да, може колко... един начален учител да си позволи да отдели от времето си да направи 24 или 25 теста? Да, опира първо до компетенции. Некой толкова ли е елементарно? Ми тогава ще го прави вкъщи мама, тате, дедо, баба и го пуска. Значи доверието какво е? Защото имаше сега... и такова предложение, но то пък беше отказано, защото родителът по някакъв начин може би могъл да манипулира този резултат, да речем, или всъщност майките не са медицински сестри. То всеки ден слушаме за манипулации, за издаване на сертификати, форма на доход за тези сертификати. Значи, ако изчезнало доверието, тогава какво? Аз, примерно, ето сега заставам пред вас с маска или без маска, аз и усещам, нали, това е, трябва да в образователната карта децата наистина, някой ще каже, да, има преподаване. Има, но електронното преподаване, това е задочно преподаване, задочно обучение. Не успяхме да намериме баланса между присъственото обучение и здравето на децата, което, както сега казвате. Здравето, защо? От коя гледна точка обаче го поглеждаме, защото има момент, в който психичното здраве... През призмата на министъра или през призмата на родителя, да, психичното здраве... Също се наранява от това онлайн обучение. Това е най-голем когато проблем. Се откъсва социалната среда на детето, тя се нарушава. Цялата социална дистанция неминуемо влияе. Аз имам деца и също го наблюдавам, казвам го като родител в момента. Да, тогава, пожелая да отиде. Когато детето не е в средата си, точно. Дистанцира се и се откъсва, то просто влияе. Така че, може би, баланса не знам къде е. Експертно мнение, може би, вие ще дадете къде точно е златната среда. Ами знам ли, аз последните 5 години ме откъснаха от образованието, принудително, защото, нали, станах неудобно политически, защото, пак казвам в началото, когато не изпълняваш определени правила, ти ставаш неудобен и трябва да се разделят. Съдебната система няма да коментирам. Дали е слугинаш, дали е обслужваш персонал на некои, аз не я коментирам, понесах си своите умери. Добре, какво е вашето виждане? Как ще се прекъсне това нещо? Но моето виждане, защото трябва много внимателно. Първо, ето сега сутринта слушаме за доброволци, за учители. Категорично няма как да стане това нещо. И вие като родител, и аз като родител, няма как. Настанило се е съмнението. Да. Много е трудничко. Защото, а пък другото, втора година вече онлайн обучение, ние сме шампиони по отсъствия в Европа, мога да кажа сигурно в света. И по слаби резултати. Аз и накрая ние произвеждаме безработни, изключително слаби резултати. Винаги съм говорил като училищен директор, когато беше системата за оценяване. Тази система се самооценява, тя не функционира. Не може, примерно, учителката Бети оценява учителката Ирина. Вътрешно оценяване. Къде беше контрола? Къде беше мониторът от Министерството? Е, сега е също. Ще дадем възможност на училищния директор или така. И значи, пак казвам, ще се справят тези, които имат компетенции. Когато мисълта ти ражда мисъл, когато прецизираш средата, а когато прехвърлиш топката на ниво училище или ниво община, много трудно ще се получи. Когато не сме единни, когато не сме убедени, че трябва да си пусна детето... Просто може би е прехвърляне на отговорност. Прехвърляне на отговорност е и горко. Горко ни като родители, като... А пък ние сега като политици може би сме защитени само с някакъв имунитет, който си мислиме, че имаме. За какво го търсим? За какво ни е този имунитет? Все пак и вие живеете в същата среда. Абсолютно. Защото все пак и нашия сезон свършва. Аз когато се разделях из тези постове и областен и заместник, ме казах, да, приего със сенсора, хвърлям си оставката и приключвам. Не да ме принудат. Аз си я подавам, защото за мен сезона свърши. Но сега в един момент, поне така започна разговора, кой ме накара да отида в Изправи се, може би нека да бъдем малко по-изправени. Защото ние... Имаме нужда. Имаме нужда. Ние се сме наведени, се сме слугинаш. Ние стига и като общински съветник съм бил, цари там само една взаимна удовлетвореност. Ставаш съветник, защото трябва да постигнеш нещо. Трябва да получиш нещо. Ето сега е същото и в парламента.
А имаме национални приоритети. Говорим всеки път проблема с Северна Македония. Говорим сега здравеопазването. Говорим образованието. Образованието, аз си спомням 97-ма година в Англия при Тони Блер. То беше навсекъде, още от летището, като се приземиме. Образование, образование, усеща пак образование. Се усеща, че трябва там да се инвестира. Защото нация, която не инвестира в образованието, не инвестира в бъдещето на нацията. Ние какво инвестираме? Сега да погледнем същото е здравеопазването. Каква е тази инвестиция с тези тестове? Ето, аз не съм вакциниран. Това е въпрос на личен избор. Аз всеки трябва казвам, че да уважи на личен избор. На другия. Аз знам, разбирам, нали, че трябва това да е. Не го казвам, че съм антиваксър. Искам да го направя, но пак казвам, къде беше убеждаването, къде беше разяснението. Е, сега детето ще го държиме до 10-ти, не на 11-ти. Ами какво ще стане на 12-ти? Те са преносители. Тая среда. Какво става с учителите? То и при вакцинираните е същото. Да, те пак обучители, стават преносители. Сега ще ги правим медицински сестри. Измества се фокуса. Наистина, така... Не, опира до компетенциите. Къде, как ще стане, как ще се отчете. Защото имам и много такива случаи. Еми има по два теста отрицателни, когато направиш това да е положителни, когато направиш PCR тест са отрицателни. Е производно на какво е? И аз винаги си казвам, също... че няма нищо случайно, всичко е произвело някаква закономерност. Но там идва също недоверието. И към финала на нашия разговор, да се обърнем малко към платформата Изправи се БГ, ние идваме. Към какво най-вече ще насочите усилията си, ако влезете в парламента? Просто хипотетично, каква ще бъде първата задача, към която ще се насочите? И първата задача е да много този път успееме да се направи кабинет. С ясно разпределени отговорности, с експерти, специалисти по секторни политики, за да усети този народ, че нещо трябва, защото ние в момента сме в много тежка ситуация. И за това, което госпожа Манолова, тя така направи 31 приоритет, аз няма да ги цитирам, ние ги има в програмата. Но най-важните са насочени към семейството, които, нали така? Да. Най-вече социалните придобивки. Абсолютно. Това, което така госпожа Манолова апелираше през цялото време, абсолютно, да обърнем внимание на родителите, на децата, да се погрижим за демографската криза. Все приоритети, които наистина трябва да бъдат водещи на всички държавници. Това трябва. Значи, затова пак казвам в края, когато си определим ясни приоритети, когато примерно аз през моя мандат бил такъв, не съм успял да довърша нещо, но с една ясна програма и следващия продължава, ние ще успеем. Ако това успеем, затова първото нещо е трябва да се успеем да се направи правителство. И когато се разпределят, има ги специалистите. Ние много такива обидни квалификации, много квалификации за този зоня. Конкурсно, изборно начало, специалисти. Да. Защото сега конкурсите бяха форма за устройване на твой човек. Степен на знания, на опитност и на връзки. Ние задавахме повече на връзките. Ставаш ли на тази партия, за да се намери работа? Ами когато не можеш да заскочиш летвата, аз и толкова години спортист, когато се промушкаш отдолу, ми не става. Довиждане, деси, довиждане, Валю. Така, наистина, бехме до тука. Така, тези порочни практики, за съжаление, все повече и повече се наместват в живота ни, в ежедневието ни и се сблъскваме с тях. Сега, за да спазваме регламента... И носиме шапките. И затова искам да сме изправени, да се гледаме в очите. Дано да се случи така, да вървим изправени и да имаме нови приоритети, към които се насочваме. За да спазим регламента на предаването, ви давам една снимка, на която да оставите своето послание отзад на гърба. Послание към екипа на Дартс, както и към всички зрители на телевизия Дартс. Хубави сме много. Малко сме понаедрели, но... Това е въпрос на гледна точка или гледна на камера. Точка. Ей, благодаря ви. Ами, посланието напишете ми е... Напишете нещо отзад. Едно изречение или една дума, нещо, което така наистина искате да ни кажете и да остане като послание. От вас за нас. България над всичко за мене. Много, това ще напиша. Много красиво. Това ще напиша, защото аз винаги и като спортист и когато съм бил на длъжност, ръката на сърцето, когато слушам химна, много се вълнувам, емоционал съм, дори плача, когато искам българите да бъдем обединени. Затова казвам България на всичко. Никога няма да забравя, когато бях ученик, една среща Франсуа Митеран и Валери Жискар Дестен. От тогава съм запомнил, защото аз съм Валери. И го питат, ама вие губи Франсуа Митеран в изборите. Е защо, вика, вие си стискате ръката, нали сте политически противници? И той казва, да, но Франция е една. Над всичко. Над всичко. И аз затова казвам България над всичко. Може би точно в този дух трябва да възпитаваме и децата си на такова родолюбие и на такава отговорност. Ето и сега бъдете българи. Ние се занимаваме
кой е сгрешил, дали е попълнил декларация и това. Абе, ние 2 милиона българи имаме навън. Да. Малко красиво пише. Много красиво. Все пак училищен директор. Като първокласник. Идеално. България над всичко. Да, вече разбрахме за посланието. Благодаря ви за което. Ще си пребера снимката в албума, че си събирам такива експонати. Сега ви подарявам и бутилка вино, пак от екипа на телевизия Дарт, с благодарности за участието в нашето предаване. Прекрасна телевизия, прекрасен екип. Аз с удоволствие гледам вашите новини. Насека ден сте на терен и това е хубавото. И винаги казвам, че за мене вие имате своя коментар, своето бъдеще и аз се радвам, че бех вас гост и за мен беше удоволствие. Много благодарим. Ние също се стараем да отразяваме съвсем правилно нещата, които се случват, новините и въобще емоциите, които се случват на територията на Благоевградска област. Така завърши този епизод от предаването на Чаша вино. Останете с програмата на телевизия Дарц. Разделяме се до следващия път. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Вината и просекото на Веско Вадо са произведени по специална венецианска винена традиция, налагайки своята идентичност. С определен вкус, интензивен и пълноценен, на които Веско Вадо е отдал и посветил голяма част от усилията си със страст и сила, наследена от вековете посредите на една история, която има своите корени в провинция Венето. Веско Вадо. Хилядолетна култура в една бутилка.